симпатичен, че понякога се самозабравя. Докторе, не си ли спомняте, че съм ви говорил за една билка, която най-вероятно води до забременяване? Да, спомням се. Но с непознати хора съм сдържан, за да не ме вземат за шарлатани. Не се съмнявайте в мен. Вие така ме удивихте с вашите познания, че аз ще ви слушам и ще ви се подчинявам за всичко. Мисля, че трябва да изследваме планината. Не, през това не можете. С това не можете да изследваме планината. Знаеш какво? Извикай Сиро да отиде да вземе ученатора. Сиро! Ела тук. Ето ме. Вървете с доктора до тях. Аз ще се препоръчам. Аз ще се опитам да я предоставя нещо. Ние ще ви чакаме тук, доктор. Връщам се след миг, защото във вас имам доверие. Този твой господар е много способен и ценен човек. Дори повече, отколкото казвате. Сигурно краля на Франция много го зачита. И още как? Сигурно за това живее във Франция. Не, вярвам заради това. Ти изчакай тук. Аз се връщам след миг. Всички доктори бяха пред този, ние прости хора трябваше да бъдем истински типи. Знам, че он е мошенник или друго. И моят пощрахлял господар са намислили някоя измама и ще докара доктора до безчестие, каквото дори не е подозирал. Не знам какъв е техният план, какво ще постигнат с постигнатата измама. Но ето, доктора се носеше урина в ръка. Той не би се смяха като види тази птица измамена. Винаги върши това, което ти искаш от мене. Така че ме беше добре и ти да направиш това, което аз искам. Ако знаех, че няма да имаме и деца, по-скоро ще да се оженя за 7, отколкото за теб. Да вървим, Сиро. Колко усилия ми струва да накарам тая глупава моя жена да даде урината. Благи думи, човек най-лесно може да накара една жена да му се причинява. Но какви ти благи думи? Тя ме подбуди. Върви да кажеш на господаря си, че съм тук. Отивам. Ето, ти как му излизам. Знаеш, че днес ще накараме не седмича. Само, че жена му ще се създаде чудоти. Носи ли урината? Сиро я носи в дрехата си. Тази урина показва слабост на бъбреците. Не ми се струва мътна, а е толкова прясна. Чувайте, докторе! Уринаре! Гледай го ти, кълна се брата на Свети Онуфрий. Този човек е колко най-способният, който изобщо можахме да намерим. Гледай го как разсъждава по тия въпроси. Докторе, страхувам се, че вашата жена не се залива добре през нощта и това се отразява на бъбреците й. Не е това причината. Тя добре се залива вечер с един юрган, но преди да си легне, стои на часове на пода коленичила и чете молитви. Издържа на студа, като куче. Слушайте, докторе, доверявате ли ми си или не? От вас зависи дали да ви дам сигурно лекарство и да не ви дам. Ако зависи само от мен, ще да се ви го дава. Но имайте вяра в мен. Ако след година от днешния ден жена ви не носи дете на ръцете си, ще ви броя 2000 дуката. Казвайте, аз ще ви имам доверие повече, отколкото на изповедника си. Вижте сега, трябва да ви открия, че на света няма по-сигурно средство от това да се даде на жена напитка, съставена от мандрагора. Мандрагора? Пробвал съм го няколко пъти. Ако не беше това лекарство, самата френска кралица, както и безброй френски принцеси, щяха да са бездетни. Възможно ли? Както и казвам, да. Но съдбата вас е щастливила, защото аз нося със себе си всичките нужни съставки за лекарството. И кога трябва да дам на жена ми да го вземе? Тази вечер, след ядене, защото луната не може да бъде в по-добро положение. Точно така. То не било кой знае какво. На всяка цена пригответе лекарство за докторе, а аз ще дам на жена ми да го вземе. Трябва да помислим за още едно нещо.
ще умре на 8-я ден и нищо не може да го спаси. Не искам тази дрога! Кого щете да ме наредите? На мен тия не ми минава! Успокойте се, докторе, ще намерим леки за това. Как? Ами... Да, сетих се. Значи, ние ще се облечем, ще вземем сиро с нас и ще започнем да изкараме из града. И първият бездомник, който хванем, хващаме го, връзваме го и след това в стаята към жена ви. Не иска да правим това! Не иска да правим тези сирогач! Защо, докторе? Вие не искате да направите това, което всички благородници във Франция са направили. Ама кого ще ме карате да свърши подобна глупост? Ако кажа на жена ми, тя не би искала да чуе за подобно нещо. А ако не й кажа, това е измяна и е наказуемо от Върховния съд. Само това ви притеснява. Остане, ние ще се погрижим. Нали ви казах как ще хванем бездомника? Той ще свърши цялата работа, ще поеме отровата. Да. Аз съм съгласен да свърша това, което крале и принцове са вършили преди мен. Но за Бога да не стигне до ушите на Върховния съд. Кой ще посмее да им каже? Кой би им казал? Остава още едно препятствие. И може би най-голямо. Какво? Да накараме Лукреция да се съгласи. Аз измислих начин. Как? Чрез монаха изповедник. Как ще убедим монаха? Нашата, неговата буквар и парите. Добре, но не мисля, че тя ще говори с изповедника си, колкото и да настоявам за това. Ще накараме майка и да я заведе. Аз се познавам. Да, тя и се доверява. Да, хайде, докторе, ние да отидем да говорим с майката, а вие пригответе билката. Заповядайте. Че мага